Добро утро, крафтери и приятели на Ванко Крафт канала. Допивам си кафето и слизам долу, където ще ме чака един пич, който повечето от вас познават. Кой е той? Останете с мен, за да видите. Здрасти! Как? Христо Димов, всички го познавате. Правим от най-яките воблери. Много барнати, много хубави. Ето малко ултралайт тежести. 60-80 грама. Кито ще ми даде двоите, защото аз те, които имам. И са лайт, така са лайт. Няма човек. Абе сега на срещата с тези вируси, какво ще правим? Ямболи да ще ни заразят. Не са опаска. И са изолирани на друга. Виж, от там става заложена. 100% го изкарва. Той го изкарва още преди това вече. Рибарското селище на Бургас. Къде море е запомена? Сега от едната страна уличка, от другата море. Оп, и тук са кейчи. Яко. Тя не е тежка, бе. Оп! Вече сме на вода. Чакам сега само Ицо да вземем още една касетка, да мога да взимаме повече риба. Сега се предвиждаме като по някакви венециански канали да излеземе в открито море и почваме да търсим рибите. Аз нищо не разбирам от този риболов, така или иначе. Разчитам на Ицо. Хайде, първите рибки с тето. С ултралайта. Охо, на батко. 300 бричета, хубави. Береме, взимаме. Добре е да замятаме срещу вълната и срещу вятъра, за да може да ни носи в противоположната посока на там, на където мятаме, и да не влизат влакната под лодката. Нали така бе? Ловиме аджинг с 30-70 съм аз. Повече отколкото на котото въйдите с 30-60. Няма харапо. С гъналите. Това се уче. Хванахме меджит и го пускаме. Но сатия. Едно морско драконче с отровен шипък, го фанете така рибка, не пипайте с ръце,
защото е много неприятно. Ако нямате щипки или нещо такова, настъпете с крак. За съжаление, излязоха едни много гадни облаци, които идват към нас. И си свали шапката да си покаже прическата. И си тръгваме. Взехме или набрахме, тук казват взехме Сафридес доволно, да си капнем без промишлени количества. Всичко е в нормата. Всичко е в нормата. И обратно към пристанище. Какво можем да кажем в заключение? Имаше рибки, но ятата не бяха много гъсти и не бяха много големи. Трябваше постоянно да ги търсим непрекъснато, но в крайна сметка успяхме да ги намерим и да хващаме. Най-много хванахме по 6-7 наведнъж. Повече не, повечето пъти се хващаха от 1 до 3-4 максимум. Но все пак си хванахме доволно и приключваме риболова. Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятели, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, и до нови срещи. С мен беше Христо Димов.